мост между изтока и запада и Истанбул. Градът, който държи пулса на времето, от столетия насам, център на изкуството, науката и икономиката. Фондация Анадолу, заедно с ценностите и културата на земите, от които взаимства името си, осъществи най-смислената си мечта – Здравен център Анадолу. Здравен център Анадолу, подкрепяйки модерната си визия, чрез сътрудничеството си с Джонс Хопкинс Медисън, която е една от най-уважаваните болници в света, пое пътя към целите, които са съществени за Турция и региона. Мислейки за удобството и ползата на пациентите, е отдадено значение на архитектурата. Центърът е проектиран да бъде природосъобразен и се намира на уникално местонахождение. В усъвършенстваните центрове по онкология, неврология, кардиология, обща хирургия, ортопедия и гинекология се предлага обслужване от опитни специалисти. Качеството на обслужване на Здравен център Анадолу, който е постигнал успехи чрез технологично оборудване, експертност и пациентно фокусиран подход, официално се потвърждава и от международни авторитети. Отделът по онкологични науки, към който се обръщат множество пациенти от страната и чужбина, е проектиран като болница в болницата. За пръв път в Турция технологията Кибернож, която позволява целенасочено фокусиране без да се налага хирургическа намеса, е използвана от Здравен център Анадолу. Днес този опит се отразява на лечебните процеси. Пациентите се обслужват в център, който отговаря на световните стандарти и е създаден за костно-мозъчна трансплантация, която е от критично значение в онкологията. Център за трансплантация на костен мозък отговаря на всички нужди. Центъра за инвитро и стерилитет под ръководството на международно признати специалисти и с помощта на модерните медицински приложения се споделя радостта на двойките. Здравен център Анадолу, приемайки мотото «Основата на лечението се състои от правилната диагноза». За напреднало диагностициране използва флаш компютърна томография и 3 тесла ядрено-магнитен резонанс. Здравен център Анадолу, също като земите, на които се намира, съединява Европа и Азия, за да може във всяко едно отношение да обслужва пациентите си. В двора на болницата центърът построи бутиков хотел и посреща своите гости в 41 стаи с изглед към море и гора. Здравен център Анадолу, различавайки се по целите си и по постигнато от другите болници, предлага висококачествено обслужване със същата визия в здравните центрове Аташехир и Суадие. Здравен център Анадолу успя да открие нови хоризонти в сферата на медицината в Турция. Продължава да бъде лидер в медицината и да повдига летвата на здравния сектор. Пренасяйки в наши дни опита на тези земи, продължава да обслужва на място в центъра на здравето.